Сейчас аж Не будем знаю, вот. чхора там и прошла второй эпизод на тъпата шиба на играли в Legends, но тут загубихме как не видя се. И да, и сега тук всички смяни тако да пасат. Заедите от мен, аз съм Epic Gamer и загубяха заради мен, защото аз трябваше да отида за хляб. Да, и беше АФК, много красава. Да, бях АФК и не можах да им бутна играта и така. Да, а ние всички ти бяхме нубови. Да. Той беше единствено добър. Защото явно не не сте играли с... Да, аз му кой, аз го признавам, никой не съм играл в този герой. Но въобще, защото нищо не знаех да играл, скину, скилвите, нищо не знаех. В Русия съм играл много с него. Чека, виж скина на този Only Take God Ani. What the fuck? За първи път го виждам този скин. Знам го, някой му го е подарил. Той не се купува скина, той се подарява. На това. На Коледа можеш да си подаряваш на чемпион или да си взимаш някакъв рандом скин. Скина много макев той. Някаква готик. А не бе. Иначе и тя плоска към дъска. Кеф има, защото сега ще виж ми мечката една черна така. Рунтава. Рунтава. Бой, сега като замислиш да кастанем шето ниво, всички ще пускаме само мечки. Майко. Да. Само мечки и гликостон. И всички са крадат зад колата, иначе само мечки колата са бият. Ами кучка... Ай, бой, ще чакаш едно нещо друго. Место колата ще кае. Събиш с мечките, мечките. Не, с ку нещо си там. Куч нещо се. Между другото за първи път ще играе с Ани. Това ето също кой не съм играл. На мен няма да ме за първи път. А ти си разпочти всеки. Ти имаш 4-5-3 скисяни слабо. Ти в океане на там, дети имаш всички. Ай, в океане. Аз исках да играем да видя, че какво е в океане, обаче на вас нещо би лагваше. По-точно на барана му лагваше. Да, аз нямам регистрация вече. Няма си правя третър. Не, чакай. Няма си правя Питър. Вече. Нали знаеш, че с един същи имейл можеш? Да, знам. Мяло за чекай в океане съм най-ново развито. Там е ранкет с цикъл. Ти там в коя дивизия си? Силвър дивизион 1. Силвър е много добро. Стани голд. Стани голд. Не е лесно. А, не бе, не думай. Не е стани даймонд. Там е направо впечатление, че хората ни дават такива хорор поинтове толкова лесно. Дават ги само на тези, които помагат наистина много. Си заслужава. А не, има някой, на всяка игра, когато игра, дават на всеки от това. Да, обаче в океане там са много такива стриктни. И ако не играеш, нали, в океания преди да се почне ранкет, всички почват първо правят изим, казват къде ще са, нали, и след това, ако има някакво разместване, го правят. И няма, не искам, а има само изпълнявам. Ако не го изпълняваш, всичко то е репортва. Айде, още го. Какво е чиката, бегай се. Рипват то, ако загубят играта. Окей. Добре, лека ми лагва. Няма проблема. Само леко обаче. А, ето какво прави? Ето. Чакай, мога да си купя това ще кажа. За кое ставаш въпрос? Сето пускаш, разпръскваш такъв огън и ги стъмва. Забавя ги малко. А, чай, ето, аз гледавам. Съсед тук цъкнеш, нали, да, и удърш да, повече демидж. Да, да. И така ги гакнахме. Първо удари с кюто, по-лесно ще стъмва с през това време. Да. Сега ще демонстрирам. А не, че не съм я развил още магията. Толкова много.
Взявай, взима повече демидж. За сега. Като я развиваш малко повече и почва да ги стълва. Ома газ, като не е случайно аз взех хил ти мана, понеже Анито точи доста мана. Като първоначално ще ми трябва мана. Много. Думай. Аз съжалявам, че не взех като хил. Като ти знам тия, като ги гледам, нали? Чакай бе, аре пърш бут. Ома гъл е. Много, но. Аре бе, тисках бягат само при количката си. Ще бъдам в количка. Аре бе, дъхнем. Бъгъве. Добре, помогна за убиването на лошина. Yes. Малко да ги хилил, но. А де това си кито? Ай, ни вече им бил кулата, брат. Дайте се сори. Да, те имат апка. Ама гъй не успях. А те явно имат афка, къде са само три. То... Едната нали умря? Ай да, реално. Да виждаш да идва. Айде убих и аз една. Въй, за малко да убия още една. Малко ми избяга към кулата. Не, няма чест и такова. Дава ми малко мана. Ох, извиняй. Извиняй, не тържа. Браво. Така. Някакъв хе-хе-хе-хе. Кой са хе? Фак. Да им хелп по-мал. Още свикам с самито. Ама, котинга, бе. Аз го имам. Котинга, бе. За сега ти е лесно, да. Тук най може би игра също не бъде. Омага фък. Някой се използва флаша тук, що? Аз използва флаша. А, лайф. Аз ще умра. Игнайт, бате. Бъде готи камето бахчете си. Не просто кулата ма цепна веднъж. Давай. Нищо, аз сега ще виж какво ще снапя. Скушам. О, ес, вече имам мечката. Вече имам мечето. Вече имам бат мечок. Едно, две съм. О, ес, взех кил. Да се надяваме, че той е с готи към моля, бе. Можеш да бе. Убих още една. GG. Мечката няма да ти помогне. Така, още една умре. Чай, бе, мен тук някой ма би, тук някаква кула. Ма цепиш. Някакви там, бъде бахчаката мечка. Като сложиш мечката върху нея, най-много тя ми взима. Бахчаката мечка, бе. Човеч, кулата. Мен кула няма страх, тя няма би, толкова си. Да, и мен също не мога. Бе, виж колко... Убивам мечките. И как са флашна, нали? Опа. Моята мечка още е жива. О, езе! Как взехме тамазите. Она е мастана, ще я да убия иначе. Нещо. А поне аз най-малко така я сухима. Винаги като първо кюто даш, после учим. Ома, кулата ма цепи, човек. Не, кулата ма цепи. Бегай от кулата, бе. Би, аз отделя на че ма цепи, бе. Ти беше че аз гледам. Айде, опих една. Ай, взеха ми кила, мамка, че. Давай, кил. Мечки, брат. Не, бе, къде отиваш, бе? Имам хил. Ами ми баш умреш, нали знаеш. Да, унес ни помогнах, разбираш ли. Аз бях далеч и затова не успях. Абе, я мрежа да помечам. Унес кой да бяват, мамин си там просто. Да, Анди ту идва на помощ. Да, като умрях тогава си идва на помощ.
Ани е коминг! Аз ще умра. А, не, добре. А, сега, само да се взема айти вече. Аз да с някакви хипер слаби тя айти човек. Ай, а така. Благодаря, че моби. Ще се взема айти вече, хубаво. По-добре да умра от кого, отколкото да умра от някой там. Да, да ни даваш килове. Именно. Винаги ще вземам 5 по-шен килове. Това ще е стънна сега, в храста където е. Е, тук ще... Тя ма стънна. Което стънна, да. В храста са крият. Крият са в храста ти. Какви храста е? Ти си до колата, бе, колови. До струшената колата. Крият са в храста ти. А, бягай. Няма какво бягам. Умря. Умря. Ти ли ги правиш? Да. Ем баш ми. Алют. Кулата няма ги да спаси изобщо. Не ще питам. Никой към ще питам. Мечката ми почти умира. Не, тук е някакви мечки. По-хул с моята мечка умря. Ома гъва ще бъде кола. Много са тъпи. Пускат си първо мечката и после тогава трябва да нагонят. Аре, умира. Ома гъва. Взеха ми кило. Не ме убиха. Умираш. Умираш. Аре, давай, макбол. Убиха, ма. И ми теха кила. Да. Много. Така. Много мраза някой като ми вземе кила. Ама между другото по колата като вземеш скин ти дава и герой ли? Като направиш подарък. Къде ти направят на тия подарък? Ага, окей. Okay. А не, то с скин се взимаш и рандом, нали, имаш такива. Давай. От Хелуина бяха ги стали за Коледа. Не може да си купваш. Гледам, нашите се взимат някакви шибани айтеми. Вече защо не ми трябват? Като? Прекалено много блити взимат. Аз взимам прекалено много. Те даже не знаят какво взимат. Аз взимам прекалено много блити. Гледай как е източна тая. Даже кулата няма да я спаси. Не всъщност ще я спаси кулата. И ми чакам. Нямах хил от шаде обията. Хил. Ето хилнах. Браво, да. Стъмвам. Гледай как се изнася играта. То скъди очи ли там? Да, ги фигни. Не, бягай, чакай да плюсвам. Няма какво бягам. Ти имах приятел да плюсвам. Източих я, аре убивай я, убивай, източих я. Остана на 17 кръв. Да. Аре, тъпа мечка. Ти си ги убива. Тя мечката също. Тя мечката също. 4-10. Ай се. О, да чакай. Тя чета сега с новото живот, като дойде. Браво, дава кил някой направи. Аз съм с най-тъпен резултат. Или може по-тъп. Аз съм с малко айти ми бия 191 билич. Не. Аз съм с 182 билич. Купил съм само 3, само 3 айти му. Ай, джи, почивам. Ома гъмен му опиха. Точно сега накрая му опиха.
Да, че крит са крит е. Кучка. Аз съм събарен това пък, не знам. Айде, мечката да помага. Йей! И така, хора, надявам се, като ви е харесал. Много лесна игра беше. Да, много лесна игра. Абонирайте се за нас. И до скоро.